Здравейте на всички! Днес правя това видео в един много интересен момент и темата е: Земята ли е будницата на Вселената? Каня ви сами да стигнем до отговори на доста въпроси, които от много години аз не виждам да се коментират и да се споделят в публичното пространство. Било то от каквито и да е специалисти, професори, духовни гурата, учители и така нататък. Сега ще ви кажа кратката версия. Слезнал Бог на земята и се срещнал с хората и ги попитал: защо сте толкова болни? Няма пари. Защо сте толкова нещастни? Няма пари. Добре ли, по цял ден тичате напред-назад, живеете под стрес? Защо го правите всеки ден? Няма пари. Замислял се Бог, погледнал ги така очудено, помълчал, помислял и им казал: добре ли, дайте да видя какъв е толкова този ценен ресурс, от който зависят толкова много неща в живота ви, и по някакъв начин да намеря възможност да ви помогна. И те му казали: ние ги печатаме. Това е кратката версия. Сега да разгледаме малко по-обстойно нещата, как стоят в така наречената матрица, в която живеем. От дълги години следваме ини правила, следваме ини политици и все не стигат парите, все няма пари, все сме недоволни, все искаме нещо и все го нямаме. Какво научих аз, и това е важното, което искам да споделя и да кажа, на базата на всичко, което ми е минало през живота и съм разбрал от детството до днес. Децата започват да следват и да учат всичко от родителите си в семейството, като до 7 годишна възраст всъщност аз оформям своето подсъзнателно убеждение или така наречения моя характер, като той е естествено копие на някой от моите родители. И следствие на този характер през годините аз започвам да повтарям неговия живот, неговите житейски уроци, неговите болести, и всъщност в училище, когато отида, аз започвам да следвам едни авторитети и да се уча какво някой казал. Карат ми в главата една информация, която всъщност рано или късно виждате, че по-голямата част от тази информация не е нужна. От ученици започват да ни моделират и да ни подготвят поетапно да живеем в един ограничен кръг. Кръг, който психолозите определят със следния пример. Експеримента с болки в буркан или с малкото слънче, което е вързано за стол с едно въже, и дори когато стане слона голям и може да скъса въжето, то обикаля до толкова, доколкото е дълго въжето и му позволява дължината, не отива по-надалеч. А болките всъщност, експеримента показва, че дори като се махнат капачката, има и аквариум. Влади Въргала беше направил един филм преди години, "Шменти капели". Там се показва този експеримент, как след няколко дена бълхите махат аквариума и те ни излизат от рамките на аквариума, когато те са били вътре в него. Това показва колко е ограничено нашето съзнание и доколко ние вярваме в нещо, което ни е наложено отвън, за да нямаме собствено мислене, да нямаме това критично мислене, за което се говори от доста време. И всъщност никой не ни учи как да бъдем щастливи, как да бъдем здрави, а ни учат как да станем ни консуматори, да сме зависими от парите, и че всичко в този живот е на принципа, както казва Мечо, колкото повече, толкова повече. Да, обаче самото искане, колкото повече искаме, ние се фокусираме върху липсите. И колкото повече се фокусираме върху липсите, толкова повече се привличаме от тях, защото самото искане е свързано с липси. В училище какво е много важно? Да си чел, да си
нещо повече от другите. Постоянно ти вкарват в главата, че ти трябва да си номер едно. Да се учиш, да имаш отлични оценки, да си успешен, означава да си чел, да имаш шестици, а когато почнеш да работиш, да си успешен, означава да имаш много пари, много вещи и така нататък. Пълна илюзия и лъжа. Защо? Защото в крайна сметка парите наистина някой ги печата. От години недостига на пари не би ли било нормално и редно да се реши, като почнат да се печатат пари. Само че самото печатане на пари, специалистите казват, че било инфлация. Добре, замислете се върху следното. Започвате да печатате пари, имате власт, както е казал Ротшилд, дайте ми власт да печатам парите и не ме интересува кой пише законите. Тоест парите и властта, който има да печата пари, е над останалите закони, правилата, които ви спазвате. И печатате парите. Първото нещо, което е, за да се произведат тези банкноти, така наречени пари, ви е необходимо да разполагате с технологии, с някаква база, защото тези пари, които ползваме в момента, това са хартии с специални знаци и технология, която е необходимо човека, който печата пари, в случая вие, да разполагате с машини, с специалисти. Но казва ли някой колко струва тази банкнота? Защото всяко нещо в живота има стойност. След като печатате пари, вие с какво си плащате производството на тия пари? Съответно, сега ако имате пари, на вас ви търсят сметка откъде и как имате тия пари. Обаче вие не търсите сметка на този, който печата и изработва парите, откъде той разполага с тези пари, какво е платило. Всяко нещо струва пари, ама парите, замисляте ли са върху тези въпроси? И съответно, печалбата за банките и този, който печата пари, евентуално е лихвата. Добре, ама толкова години, като някой печата пари и не ги дава на държавите, на политиците и затъваме само в дългове, какъв е интересът на този човек да печата пари и да ги дава, пък да не си ги получава? Явно лихвата в случая е неговата печалба, но той дали дава парите за лихвата и ако не дава парите за лихвата, това означава, че вие, които печатате пари, самото начало и замисъла да печатате пари, започвате да лъжете всички, на които давате пари, защото те няма откъде да вземат на 10 милиарда пуснати лева, примерно в обращение в държавата България, откъде българите ще вземат 11 милиарда да върнат на банката, при положение, че те имат 10 милиарда. Идеята на самите пари е да започнем да се конкурираме помежду си, някой да фалира и с неговите пари да платим на банката. Малко или много с времето виждате, че банката няма как да разполага с възможност и информация колко пари са необходими за печатане, за да предвиди какво вие ще произведете, какви пари ще вложите в производството, колко ще спечелите. Винаги печалбата и лихвата в случая е една сума, която няма как да бъде предвидена откъде да дойде. Все едно бензиностанциите, като заредят едно определено количество гориво и го предоставят за ползване, вие няма как да използвате горивото и да върнете все едно горивото след време с лихвата. В една затворена система, каквато е финансовата система, вкарвате 10 милиарда. Откъде тези 10 милиарда, като се въртят, вие всеки ден ходите, работите, вземате едни пари от едно място и ги местите на друго място, като отново ставате без пари. И какъв е смисъла? Искате да имате пари, ма ви ги вземате от едно място и ги давате на друго. Единственото нещо, което оставя е успокоението, че не дължите пари на другите. И винаги сте без пари. И така парите се въртят помежду си, между вас и институции и така нататък и създавате впечатление, че парите се увеличават. Как се увеличават, като дължите
на някого пари до ден днешен. Другото, което не е ли логично да се замислим, след като толкова дълги години по този начин с увеличение на цените, на данъците, на каквото и да било, заплатите и пенсиите стоят едни и същи, явно това не е нещото, което е замисъла на цялата тая идея с парите. Ето защо аз не виждам какво ново ще дойде и ще се промени от поредните избори и партиите, които дори искат да направят нещо за вас. Замислете се, значи ви плащате данъци и от тези данъци съответно държавните служители и институции получават заплати. Само че ако вие сте работодателите им, не се ли замисляте защо получавате по-малко пари от тях и защо те ви следят, контролират ви и ви глобяват за неща, които просто нормално ли е да бъдете глобявани и санкционирани. Другото, което ви имате задължение. Когато имате глоба в срок, трябва да платите, ако я платите по-рано, плащате отстъпка. В същото това време, ви нямате никакви права да се търсите от тях, ако те не си вършат работата по законов ред. Дали ще стане, дали няма да стане, знаете какво е да ходите по държавни институции и да се занимавате. Така, значи, аз отивам на избори да избирам някой, който да ми носи отговорност за живота и да ми взема решенията как да живея. И аз чий живот живея? Своя собствен или той, който ми се каже от управляващите? Аз за това ли им плащам? Това нормално ли е? Не е ли нормално при положение, че те работят за мене, за вас, за народа, да получават по-малки заплати и не те да имат привилегии, а аз да имам привилегия, вие да имате привилегии, след като плащам данъците и давам пари, с които те вземат заплати. Ако аз съм инвеститор в случая или народа е инвеститор в държавните институции, а те не работят добре, какво означава? Инвестицията добра ли е или неуспешна? Другото, което е, как някой не излезна и каза какъв бюджет и откъде как могат да дойдат пари. И логично е да задам следния въпрос. Ако 1 милион издържа 5 милиона, като разпръсните, колко пенсионери има, колко са по ТЕЛК, колко държавни служители има, колко студенти, ученици, малцинствата също се издържат от пари, идващи от данъци. 1 милион да речем, и безработни има. И при положение, че 1 милион работи, как може да излезне бюджет и какви са тия сметки да издържат 5 милиона? От години сме членове на Европейския съюз. Пенсиите, когато се пенсионират и за какво по-напред да ви достигат? От години нищо не се промени. Заплатите стигат ли ви? Не. Има хора, които работят на по 2, да не казвам сигурно и на 3 работи. И след като вие самите установявате, пишете в коментарите, че 36 години нищо не се случва, никой не мисли за народа. Ако народа е перфектен и няма нужда от промяна, е нужно да се променят политиците, добре е, защо народа тогава се прехвърля отговорността и чака политиците да му правят живота? Явно народа може сам. Или, както казвам, защо не погледнем приказката какво научи за неволята? Че в крайна сметка викали в гората и накрая са хванали и сами си оправили проблемите. Аз се сблъсквам с немалко такива ситуации и случаи, в които хората, когато се обединят и си помогнат взаимно, нещата стават много по-бързо и много по-лесно, отколкото да чакат по законов ред, институциите, какъв срок, колко комисии нещо трябва да се събере и т.н. нататък. И това нормално ли е в крайна сметка? Отиваме на поредните избори. Какво избираме? Прехвърляме отговорността на поредните, които са дошли и са ни обещали нещо и те ще ни оправят живота. Чакайте, как ще стане тая работа? Пак идваме на въпроса, какво са парите? Какво са парите без хората? Всъщност
идеята на парите от една притча за демонстранти е, че свалили оковите на веригите на робите, защото владетеля разбрал след бунта на робите какво се очаква да се случи и на другия ден, вместо да са оковани с роби, те търкалили камъните и за всеки един камък получавали стотинки. И така всъщност парите са превърнали в невидимите окови на робите. И ви какво си мислите, че сте свободни, имате свободен избор? Тогава защо спазвате тия правила, които пак нормално ли е да идва някой да ме глобява, на който аз му плащам заплатата с тия пари, които плащам като данък? Идва проверка в фирма на мой приятел, който се занимава с мебели. И жената не назова определената машина и казва, тая машина нещо не е наред. И той казва, добре, как разбрахте, че не е наред при положение, че ви даже не знаете името на машината? Въпросните хора, специалисти, които обикалят по охрана на труда, те имат ли опит и практика да са работили за определените машини, на които минават и казват кое не е добре и кое не е наред? Те са научени на някакви административни казуси и по тези административни казуси идват и ти правят проверки, като си решат, че не е добре, правят и не предписания и по тези предписания следващия път ти трябва да вложиш някакви пари, да си стриктен и да си изряден. Добре, цялата държава всъщност на какво са крепи? Крепи са на едни кредити, които кредити всъщност са да залъгваме, че нещо се случва, се опитваме да правим, да се плащат заплатите на държавните служители. Защо? Какво правят и какво произвеждат държавните служители? Малко остава като приказката болен здрав носи. Всеки един работещ носи на гърба си някого, който идва от време на време да го проверя и да му казва, тук не е наред, трябва да е по еди какъв си начин. Глобите по пътищата спряха ли катастрофите, убийствата и така нататък. Виждате на какви малумни инциденти започваме да ставаме свидетели, с какви скорости се кара в града. Полицаите се превърнаха в счетоводители, ходят, слагат някъде камери, отчитат някаква висока скорост, колко да вземат някаква глоба, крият се по някакви задънени улички за някакви такива елементарни дребни неща и си мислим, че нещо се случва в тая държава. Ама какво се случва всъщност? Нещо променя ли са? От последните години тук, особено последната година, все повече се вижда държавата какви схеми, какви далавери, какво се случва и как едни определени хора се облагодетелстват от това, че виждаш ли има ли власт. Ама чакайте, ви тая власт я дават и ви. Аз на 23 години разбрах, че държавата не прави нищо за мен като редовен данъкоплатец. Защото подавам жалба за извършено престъпление срещу мене, човека идва в съда, прокуратурата завежда дело по моя сигнал и човека се признава за виновен. И глобата 100 лева. Плаща си глобата и продължава, все едно държавата му казва, плати си, продължавай да си караш както си карал до сега, аз трябва да платя на държавата каквото той ме ощетил, после да съдя него. Викам, аз ли съм най-големия бълък, че тук че и тъй си плащаш, признава се за виновен и продължаваш. Отивам на доктор, доктора казва, тъй, дай сега ще изпиша тези лекарства, дай да ги видим какво ще стане. Ако не стане нищо, ще изпишем нови. Че аз не съм опитно зайче. Днеска като не помага това, утре другото, проба грешка и какво прави здравната система? Вкарвате в един омагьосан кръг да експериментираш и да ползваш лекарства, които явно не лекуват. Аз това по него видях. И в крайна сметка взех едно такова решение, че ако не поема аз отговорност за живота си и за изборите, които правя, никой друг не може да дойде да ми промени живота и да направи каквото и да било. И затова започнах да работя върху себе си. И какво разбрах? Разбрах, че колкото повече се фокусирам
И ако искам да отварям очите на хората, като им посочвам лошите и негативните неща, които вършат срещу тях, това всъщност ги оневинява, защото аз потвърждавам, че те наистина са жертви на някой друг, който прави нещо, което не е правилно и не е редно. И това го правят в момента много хора и затова всеки, който говори против политиците, против някой, от който страда народа, той започва да става интересен и хората искат той да ги управлява. Обаче, дали това е правилно? Не, за мен не е правилно и ще ви кажа защо. Защото, когато този човек не свърши нищо и се окаже, че ви е излъгал и не си е изпълнил обещанията, вие отново ще почнете да го сочите с пръст. Но защо го сочите с пръст? Той не е виновен. Вие сте му се доверили и не сте поели отговорността ви. Към живота е към здравето си. Не сте потърсили алтернатива, не сте решили да се промените. Защо? Защото така сте научени да следвате и авторитети и правила още от училище. И за да променя нещо, аз е необходимо да променя моята система от убеждения, която ми е наложена от ученическите години от детството, от това, което съм видял в родителите си, в околната среда, в която живея и съответно какво се случва? Ние започваме да имитираме поведението на всички хора около нас. Имитирайки това поведение, животът ни полека започва да придобива формата като на всички останали. Или както се казва, не следвай стадото, защото ще кажеш второ. Защо? Защото за да се направи нещо, за да получим по-различно нещо от това, което е от момента, ние е необходимо да направим нещо различно и нещо ново, което не сме правили до сега. С поредното ходене на изборите, да избираме отново партии, да прехвърляме тази отговорност и да чакаме какво ще се случи, къде е новото и къде е различното, за да дойде различната промяна и различните резултати. Другото, което е, след като аз съм консуматор и живея в консуматорско общество, защо никой не говори за вредата от тази постоянна консумация за природната среда, която я унищожаваме, за да превръщаме абсолютно всичко в пари? И замисляте ли се по веригата, понеже искаме да купуваме скъпи коли и скъпи неща, там някъде в Китай най-вече, където всичко се изнеси и работят за без пари, какво причиняваме на други хора, които работят къртовски труд? И виждате ли, ние искаме да сме много богати и да имаме всичко, защото егото страда. Ние сме застрашени от нищо. Даже и вижте как са ни научили да броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ама 10 е 1 и 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И става странно, че все едно имаме 9 пръста. Другото нещо, което е, замислете се, ако всички милиардери в света решат да дарят по 1 милиард лева на всеки един от човечеството, имайки предвид, че сме около 8 милиарда по официална статистика. Вземете и посмятайте, ако разполагате с 1 милиард, за колко години, по колко лева на месец вие ще разполагате с пари. Аз съм правил тая сметка и съм стигнал около 1 666 000. И тия пари всъщност за какво ще ги харчите всеки месец? Няма недостиг на пари. Има недостиг на осъзнаване и затова, че стрес е това, че живеем под стрес. Стреса е когато правим нещо, което знаем и сме наясно, че не е правилно и не е здравословно, но въпреки всичко ни продължаваме да го правим. След като болестта е в главата и проблема е тук и много хора знаят, че всичко е на нервна почва от негативните емоции, емоционални конфликти, защо не търсим решение
в нас, а го търсим извън нас. Защото сме научени, че колкото повече, толкова повече. Един вид, ако давам повече пари за някакво лечение и то е по-скъпо, то ще е много по-добро и така нататък. Значи по-лесно е да отидем да вземем кредит или да отидем да работим на две работи, да изкарваме пари, за да платим едно скъпо лечение, отколкото да намерим начин как да работим върху себе си и да променим нашето вътрешно емоционално състояние. Но на нас това ни е тъмна Индия. Защо? Защото никой не ни учи как да го контролираме и да владеем емоциите си и какво представлява външния свят, а външния свят е отражение на нашия вътрешен. И затова, че моята система от убеждения, която не е правилна и е в мен, тя е отражение на системата извън мен. И затова никой до сега не е преборил системата навън, който се е опитвал, не е успял. Защо? Защото аз не мога да се боря да променям партиите и там политиците и който и да било от вас дори. Аз мога единствено да се преборя със себе си, това правя, боря се със себе си, заставам и се изправям срещу собственото си его, защото борбата навън е все едно да излезнеш, да застанеш пред огледалото и да искаш да победиш човека, когото виждаш в огледалото. Възможно ли е това да стане? Не е случайно, от тук идва и израза. Колкото повече се бори срещу едно нещо, толкова повече то се засилва. Нормално е, когато започне някой да се опитва да ви контролира и да ви притиска, вие да се отдръпвате или да започнете да нападате и да агресирате срещу него. Затова индийските духовни гурута, където ги споделяте по интернет и разни там фейсбуци и ютуб канали, ви казват, човек живее в съзнанието си. В съзнанието си всичко е разделено, всеки има роля. От сутрин до вечер всеки отива на работа и влиза в някаква роля. След работно време той си е някакъв там, какъвто се пожела и свободен човек, а има и такива, които 24 часа са в тази роля. А на подсъзнателно ниво казват, че ние сме едно цяло. Тоест, една от големите скрити истини, която се разпространява доста време и се знае от немалко хора, е, че за подсъзнанието други няма. Тоест, ние винаги сме сами пред себе си. Каквото не харесваме, ме дразни в някой друг, то не е в другия, е в мен. Много често гледаме и ние същи клипове, и ние същи филми, а долу коментарите, да речем, под видеото са различни. Защо? Защото моето емоционално състояние и моето възприятие е различно от вашето и е нормално всеки човек през собствената си призма да приеме и да види нещата от неговата си гледна точка. И всеки е прав и затова не е необходимо да спорим и да се опитваме да убеждаваме другия. Вярно е, че и децата, които идват след нас, няма какво по-различно да научат и да попият от родителите си, защото това е матрицата. Ние следваме един модел, copy-paste и стигаме до извода, че ако технологиите са напреднали и в момента един Windows 10, там последната версия, да речем, която е излезнала в момента, вие не можете да я вкарате в компютър преди 20 години, да инсталирате, то тогава как искате на тези деца, които идват, да им вкарате стария модел на следване? От тези цитати, които продължавате да бълвате и да споделяте все още, преди години аз осъзнах, че единственото нещо, което се е променило в уж еволюцията на човека, а такава еволюция няма според мен, и интериора, някой променя интериора, но на ниво съзнание човек е роб. Той робува на парите, робува на една определена идея, че трябва някой друг да се грижи за живота му и понеже искате много да сте информирани, да сте интелигентни, четете книги и така нататък, не е ли нормално сега да се зададем следния въпрос? От тук аз по история разбрах следното. Винаги имал цар, винаги той е разполагал с едни придворни, които са
работили за него и стадото народа, добитъка, е винаги бил в основата на пирамидата. Дайте ми пример, вие знаете ли до днес в историята, когато царя и придворните работят, както иска народа сега да ходи да избира нови придворни, да служи на народа, на тълпата. Ако няма това нещо заложено в историята, по какъв начин с този избор, който е ясно, че вие нямате никакъв избор, защото е казано, не е важно кой гласува, важно е кой брои гласовете. Ако изборите променяха нещо, до сега нямаше да бъдат разрешени, щяха да ги забранят. На предните избори, всъщност, които минаха, видяхте от видеонаблюдението къде и как в изборните секции се нагласят по определени бройки, къде коя партия колко гласа да има и така нататък. Изобщо не бяха фалшифицирани изборите и въпреки всичко е точно. Никоя институция държавна не се сезира, че имаме един неспазен закон, ама той самия закон, като се замислите от какво се състои, думата за и после закон, законя. И след като в историята това не се е променило и учиме тая история, е важно да знаем миналото, а в миналото какво откриваме всъщност? Нещо полезно откриваме ли, освен че се доказваме постоянно и е необходимо да приемем, че не сме роби. Роби на какво? Роби на тези над нас, на които ние им даваме власт тук в главите си и чрез парите те ни контролират, ние да сме техни подчинени и че всъщност да изпитваме страх, да правим изборите си от страх. Ама страха е тук в мен, в вас, той не е извън нас. Ако е необходимо да се освободи от страха, е необходимо това да го осъзнае и да го изчистя. А в случая, като не разполагам с пари, аз едно е необходимо да смятам за отритнат от обществото, но парите правят ли нещо? Не. Правят знанията, опита. Политиците каква работа имат, освен да правят схеми и да отклоняват парите, чрез които знаете как обръчите от фирми, случват се разни неща. Сега европроекти, усвояваме и пари, всичко отива при тези над нас. И никакво стоим и чакаме някаква промяна. Дали, ама тези политици без нас какво могат да направят? Могат ли да направят нещо? Не. И всъщност за нас какво е важно? Да имаме подслон, да имаме храна и да имаме дрехи. Всички други останали неща са за контрол, манипулация на нашето съзнание, да сме роби и да следваме всички тези, на които самите ние даваме власт. Значи свободата първо е необходима да дойде тук, вътре, в мен. Когато тук има свобода и отговорност, нищо друго извън мене няма какво да е повече от мен. Но има и нещо друго. Ние вярваме в Бог, аз не вярвам. Защо? Ма питат някой, не вярвам. Ако аз съм създаден от Бог, значи аз имам нещо божествено. След като аз съм творец на собствената си реалност и нося отговорност за живота и за действията си и виждам, че мога да живея без държавни институции, без политици и така нататък, грижа се за здравето си, ни ходя на доктори, намерил съм начин алтернативен, контролирам емоциите си, отработвам емоционалното си състояние. Значи всичко се свежда до това да осъзнавам и да действам и да работя върху себе си. Не да тръгвам да се оплаквам на то си на оня, ама тъй, еди какво си. И да се оплакват и полза и файда няма. Рано или късно смъртта е крайното лечение. Майка ми почина на 13 март тази година. Просто дойдоха я събраха в един ковчег. Нищо. Това какво има, къде, какво
натрупала, ако имала някакви материални облаги, нищо не отива навън. И най-интересното е, че в тази матрица дори тялото ни е на кредит. Защо? Защото ние идваме тук и го ползваме както ползваме колата, само че душата и горивото, което дава живот на тялото, и рано или късно, след като не можем да го управляваме и да се научим как да използваме това тяло тук, смъртта е последното нещо и крайното всъщност предупреждение, че ние продължаваме да не се лекуваме и да не осъзнаваме какво е необходимо да се промени в нас, за да се излекуваме. И затова е много важно да осъзнаем, че ние сме тук за малко, всичко се случва в настоящия момент, ние не можем да контролираме и да променяме нито миналото, нито бъдещето, но да контролираме и да променяме единствено себе си в настоящия момент. Защото от настоящия момент и от това, което съм аз днес, евентуално ако се събудя и съм жив утре, ще зависи утрешния ми ден. Едно от нещата, което също е добре да осмислите и да осъзнаете, че искайки да контролирате някой да ви угажда и да ви удовлетворява капризите и желанията на егото, вие дори не осъзнаете, че нямате контрол върху това, дори как да контролирате и да функционират бъбреците, да не говорим за абсолютно всичко. Така че всяко едно ваше страдание, когато не получавате нещо, го обръщайте в урок и в благодарност. Защото когато ви сте зависими от някой друг, това означава, че живота ви не се развива добре и сте зависими само от другите. Когато носите и поемате отговорност за живота си, вие сте независим. Вие сте свободен, защото знаете, че от опита и от практиката вие израствате, а без провал няма успех. Ако малките деца не бутат втори път горещата тенджера, вие се замислете с тези поредни избори колко пъти докосвате тенджерата, която пари, и казвате, че тя е лоша и пари. Т.е. политиците не стават, системата трябва да се промени. От сутрин до вечер правите едно и също нещо, мислите за едни и същи неща, гледате едни и същи неща, откъде да дойде промяната? Аз освобождавам негативните емоции и променям емоционалното отношение на света извън мен, като ползвам техниката за емоционална свобода. Осъзнавам, че родителите като отношения, които виждам и имат, аз на подсъзнателно ниво имам една травма от предателството и изоставянето, и тази травма на подсъзнателно ниво аз се материализирам и се привличам същите ситуации и неща, които са живели родителите ми. И за да ги променя, аз с техниката за емоционална свобода чистя негативните емоции, променям отношението към родителите си по начина, по който те са държали и са ме травмирали. Благодарен съм на всичко това, което се е случило, наслаждавам се на пътешествието и на пътуването, и именно това е щастието. Колкото и да страдаме, колкото и да е трудно, и яда и рая са в нас. Всеки един, докато ни извърви собствения си ад, няма как да стигне до собствения си рай. И ако смятате, че нещо е лошо, а вие сте добри, не забравяйте, че живеем в дуален свят. За да разберем кое е добро, първо трябва да изпитаме и да изживеем нещо, което е лошо, да се опарим, за да разберем, че втори път не трябва да повтаряме една и съща грешка. И за финал искам да ви накарам да се замислите. След като един път да ви излъжат, не е ваша вината, но втори път позволявате ли някой да ви излъже, то вината е вече ваша. Замислете се колко избори минаха, какво се случи и в кого е вината
и откъде е нужно да дойде промяната, за да спрат да ви лъжат и да ви използват. И сега искам да ви споделя нещо като пример отново за себе си, тъй като консуматорството казах, че води до унищожаване на природата и средата, в която живеем. В моя дом аз какво съм си направил от отпадъчни материали и защо от най-големите боклуци човек, ако има желание и добра фантазия, може да направи нещо чудесно и приятно, от което да се създаде комфорт и уют в дома.